гледаме поредното включване от крайните махали, засягащо една от най-наболелите теми. Око! Цялата махала краде ток. Хайде! Нема шо да дадеме, шо да правиме. Кражба колко може това е. Колко за ко? Кражба колко може това е. Ама кражба на ток или на нещо друго? Вие по-добре знаете, че ние циганите дори с жените си нямаме брак. Труден е живота, Зуек. Хората без брак живеят, ама без ток вече е прекалено. Искаме да таковаме за ток да говорим. Ако няма то обувки, ако няма ток, как се облича обувките, не знам. И аз така знам. Електрическите обувалки не работят без ток. Ако няма ток, как се облича обувките, не знам. Да, да, затова моята си обикновена, ръчна или по-скоро крачна. Еми как и се учат? Кат нема ток, кат нема де да работиме, да ги поддържиме тия деца. Трудно е, трудно е. Като няма къде да го включиш това дете, да му се изправи много хубаво косата, как се възпитава без ток? Слушай, госпожа, нямаме ток, защото сега е много световна криза. Нека да намаля тока, за да не крадеме. Евала, по-нормално искане от това не бях чувал. Ами нормално е поне на месеца да си платиме по 30-40 лева. Ами да, пак даже и в годината веднъж да ги платите, пак е нормално. Без ток война има. Само че като нямате ток, с какво ще захраните тази война, да й питам. Абе няма, имаме си ток, ама слагаме, нали, тройки, толано, лай. Сега така както ме гледаш, прилича ли аз отивам по контейнери? Тя е кажа. Значи така като те гледам, ти си готова, мисис България. Значи това Анита Мейзър пасти веде. Сега така както ме гледаш, прилича ли аз отивам по контейнери? Тя е кажа. По контейнери не знам, ама като си продаде обеците, може да успее си плати толко. Докато техниците спираха тока в 40 къщи, полицаите намериха килограм и половина канабис в една от тях. Ей, с толкова трева! Всеки сам ще си свети от щастие. Не му трябва ток, не му трябва парно. Само огънче може да поиска. Или направо си открадна. Кражба колко може това е. След катастрофа в Пловдив гледаме обяснението на жена, пътувала в една от колите. Светофара не ще дойде на портакал. О? Как така на портакал, бе, жена? На оранжево минахме. Тая история е малко алабала портакала. Светофара не ще дойде на портакал. На оранжево минахме. Зуек, не бързай. Просто имаме нужда от още подробности. Госпожа? Той не блъсна. Така отидахме с колата на дясно ли, ляво ли, дето не знам. Това обяснение много ми напомня на едно друго. Той дари от тука и той един тука отиде и то пръркато. И той се блъсна, виж какво стана, като автомат се удари. Ама автомат за кафе или автомат Калашников? Виж какво стана, като автомат се удари. Да чуем и друг очевидец. Със 140 минава на червено. Нали червено трябва да мине вече да... Не трябва трак. В ляво, он едва от среща със 150, а право го бълсна и такова стълба ударя. Нищо не разбрах. Зуек, представям си как ще изглежда протокола на КАТ с тия свидетели. Светофара, не ще дойде от портакал. Тези хора са по-трудни за разбиране и от портокал с часовник от механизъм. Пренасяме се в махала Максуда Варреско, за да разберем подробности около незаконното строителство. И става 10 години как живеем. Ето с разрешително от общината с всичко, така ли? Да. Комета. Нашата комета каза, дето мога да правим къщи. Тук желанието се сбъдват. Трябва ти само да видиш падаща звезда или комета. Даже кометата сама ти идва на крака и ти дава разрешително за строеж. Нашата комета каза, дето мога да правим къщи. В Максуда, да знаеш, чудесата не спират до тук. Гледам, че имате и сателит. Да. Имате. Всичко има. Е, най-накрая да видим ром, който всичко си има и не иска нищо от държавата. Как да ни той не е ром да знае? Колко ток плащате?
кой ще плаща на тебе ток, макако? Май объркаха репортерката Кръстев с инкасатор. Кой ще плаща на тебе ток, макако? Не, просто на тема плащане на ток, местните са малко чувствителни. Що да плащаме? А ние защо трябва да плащаме? Ние ли? Защо трябва да плащаме ни ток? Ай сега да разберем. Ето това е въпросът, на който се опитваме да намерим отговор през последните 25 години. Може би ще го открием в ромската махала в Вакарел. Искаме редовен ток, да си го плащаме, не искаме да крадеме. Не, а вие крадете ли? Тя си каже честно. Ма, ти сме скранали ток, ханаха ни и повече не може да крадеме ток. Еми, панаха. И не може вече. Много съжалявам. Ама не дайте да крадете. Вие крадете от нашия ток. Добре, дайте ни нещо законно. Даваме. Някои роми са абсолютно наясно с законите. Дори дават и правни съвети. Чига, бе. Знаеш какво трябва да направиш? Да узакониш това място като общинско, да всеки място... А когато е частно? Да, на тези... Ама не поче ме плюш! Докато младия ром раздава секретни юридически съвети, други негови събратя ползват алтернативен достъп до електроенергия. Преди взех от едни кумши и ток. Зарадвах се много. Значи ромския кумши е като ЕРП. Ключваш се към него, е всичко става тип-топ. Веднага си купихме телевизор, после си купих перална автоматична да си перем децата. И по ново време хората се отказаха вече да ми дадат ток и съм без ток. Без ток с 5 деца. С 5 деца, без ток. Явно като им спреш тока на ромите, нощите им стават доста романтични. Колко деца имате? Ние. Колко? Шест парчета. Осем. Ние много деца имаме тука. Десет деца имаме. Много бе! Е, какво да правим като става? Пирма ще спиме, нали? Пирма ще спиме. Не спиме пиркучи, пирма ще спиме. Ще раждаме, какво да правим? Нека да чуем и мъжката гледна точка по въпроса в политическо-социален аспект. Валера Симеон почна да обижда цигани кучки. Те циганки раждат като кучки. Да дойде Валера Симеон, да му дава моята жена и да му роди на него едно. Като гледам усмихнато лице на госпожата, и тя май няма нищо против. Господин Симеонов, при преминаване през ромската махала без ток се движете с повишено внимание, защото съществува огромна вероятност да бъдете възнаграден с наследник. Ще раждаме, какво да правим? Контрацептиви ползвате ли? Е, през лятото как правим? Зимата яде. Значи да те кажа честно, откровено Кръстев. Ето защо ръждаемостта при ромите е толкова набъбнана голяма. Просто са изяли контрацептивите. Тога бе. Да бе. Е, през лятото как правим? Зимата яде. Пловдивската Арман махала започна бутане на незаконни постройки и новината беше отразена традиционно. Първо смените на едната страна. Кажи ни сега, къде прекарахте нощта? Вънка спахме, под дървото с наката бребина на 6 месеца. Имаме три малки деца, дъщеря ми оперирана от белия дроб, има някакъв болест. След това чухме и мнението на другата страна. Някои от тях вече са обезщетявани, т.е. са получили общински апартаменти. Майко! Те си продали апартаментите и са преместили тук, си построили на ново къщи. Но от онлайн изданието Пловдив 24 решиха да покажат истинския глас на недоволството. Що бутате, къде ще вървим? На гроба ли пращат ли нас? За какво гласувахме? А кажи ми, господине. Май, не са се разбрали нещо с този, за когото са гласували. Нищо, другия път. Кмет е казал, че преди време на вас са ви предлагали тук... Предлагали, ами като има много деса, къде да върват? А ето виж как се раждат. Младите са и б***. Правят деса. Те и други млади българи. Те са и б***. Правят деса. Ама не строят незаконни къщи след това. Добре де, не всички поне. Просто казвам. А ето виж как се раждат. Младите са и б***. О, майко! Колко деца имате вие? Ние 5 и 12 унусите има. О, спреча! Къде да върват? Сега къде ще живеете? Ами те да знам, вие ми казете къде ще живеем. Няма ти право да се бутате. Горечи! Да! Правят деца хората, младежи са. Всеки искат. Не може това тека да буде. Колко за господине. Ама разбира се, че не може да буте. Оставете хората на спокойствие да... Правят деца
хората, младежи са, младите са, и правата са. Нека бъде любовта. Прах 8 март, ромите в Стара Загора разпънаха сергиите за булки. Идеално! Сред купувачите обаче изпъкна един експерт. Николай Иванов, той е известен като Джани Моранди. Николай, ти 15 пъти си купувал булка. Кажи ми, колко ти струват? Ами колко, едната излезе на старите пари 1000 лева. Това си е четвърт москвич. Другата 10, другата 5, другата 2, нали втора употреба. Така е. Обикновено след третата се минава на втора употреба. Другата 2, нали втора употреба. Моми, детствени, недетствени. Мария, този ромски пазар на булки е по-разнообразен и от капала чърчи. Има разлика, нали, зависи от кръщата и от цената, нали? Чудно ми е, на коя булка са му свършили парите? С 15 приключих, с 15 жена. Излязах им към 40-50 хиляди лева до сега. Нали, имам 17 внучета. Ако са момичета, ще си избие парите. Ти знаеш ли с какво се избелват вашите моми? С фондотени помади, кремови и черни да се правят, белички светът, нали? Ама после като се почистят, какво става? Много да почистят ниса. Купуваш си бяла, пък получаваш черна. Такава е ромската търговия. Купуваш златен лалец, получаваш тенеке. Купуваш си бяла, пък получаваш черна. Няма ли рекламация? Има рекламация обаче. Обаче трябва да я направиш с балтията. Иначе по друг начин не става. Да дадем думата и на една булка все пак. Имате ли си, защо сте тук? Разведена съм, търся си мъж днеска. Хубаво търси, ама все ще се намери някой, който да ти бъгне търсачката. И се познаваме. Беше женина, пък една друга жена. Да, той казва. Не мъжа. Е, да. Семейна драма. Да. Добре, пожелавам ви успех днес да си харесате мъж. Ние ще останем тук и ще видим наистина дали... Желай да си вземе стария мъж. Да си вземе стария, може ли стария да я купи? Ето, виждате ли, значи стария мъж може да дойде и да си избере старата жена. Да ти кажа, съмнявам се като гледам какво сполетя този, който ти направи антиреклама. И от романтиката в Стара Загора отиваме при битовите проблеми в Столипиново. От 20 години сегашната канализация е запушена от буклуци. При всеки дъжд повечето от приземните етажи в Столипиново се наводняват. Канализациите са объркани. От мазето водата вънка. Виж какво става тук. Надали канализацията е по-объркана от това изречение. От мазето водата вънка. Виж какво става тук. Много течност. Чиста вода отива, пак искат да плащаме вода. Да им се чудиш на тези роми. Веднъж се оплакват, че течността е много, друг път... Лошо е. Скучно е без вода. Ах, тази вода. Хем добра, хем лоша. Децата всичките на водата играят. Разболяха. Децата станаха вирус. Румба Столипиново се е напълнило с малки чорлеви вирусчета. Така е. Понеже зимата не ходят с чехълчета и от носетата им висят амебички. Децата всичките на водата играят. Разболяха. Децата станаха вирус. Станаха терпекулон. Какво са станали? Станаха терпекулон. Това сигурно е някакъв нов там. Станаха терпекулон. По-добре терпекулоз, отколкото... Печивирос, печивирос, каш пет, едно, куш гриби, куш гриби, каш пет, едно. На ромските родители можем само да кажем, гледайте си децата, да не казвате после... Децата станаха вирус. Станаха терпекулон. Че ще трябва да ги водите на сервиз, имайки предвид, че някои се продават. Нали втора употреба? На души очи има етически проблем в Карлуково. Репортер на телевизия Алфа веднага отива да вземе интервю. Добре, били сте? Не, няма да давам. А бихте ли ни казали къде дават репортери, че на момчето му трябват малко? Не, на толкова. Нямам, не желая да давам репортери. А кой ще иска да говори? Е, се ще се намери някой, който дава репортери. И затова
Преминаваме към ромското гето в Петрич. Имаме оплакване, че вие циганите крадеме. Той си инженерка. И пера корка да си, като ми нема що да да децата, като ми почерна децата, като нема що да да децата, като ти крадам чантък. Рачков, предлагам да разбием това сложно изречение на по-прости. Ако това въобще е възможно. Имаме оплакване, че вие циганите крадеме. Да, това го разбрахме. Въпреки, че за миг се обърках, кои са ние... И кои сме те? Защо си си инженерка? И пера корка да си... С помощта на Google преводача разбрахме, че... И пера корка да си... Пера корка е прокурорка. Защо си си инженерка? И пера корка да си... А немаш то да да децата, че ти крадам чантък. А останалата част, и да не разбираме, ни се е случила поне веднъж живота. Че ти крадам чантък. А сега да разберем кое е разтревожило най-много тази ромка. Колко пари ви дадоха на последните избори? Колко пари ви дадоха? Гласувай, Бучиш, за да ме 50 лева накрая дадоха ти. Ей, Зуек, не вярвах, че някой може да измами ром. Да, бе, се едно не знаеш, че от политиците по-големи шмекери няма. Гласувай, Бучиш, за да ме 50 лева накрая дадоха ти. И докато в Петрик се надяват на 50-арка, в Гърмен искат просто вода. Лошо е. Скучно е без вода. Скучно я. Друго си е да пуснеш чешмата и цял ден да я гледаш как тече. Лошо е. Скучно е без вода. А, ни ти трябва ни телевизор, ни цифровизация, ни кабел. Вода да имаме. Да фащаш нещо, не можеш да се измиеш. А като не се измиеш пък, няма как да не хванеш нещо. Абе, омагьосан кръг. Най-важното, знаеш какво е в живота? Хигиената трябва да имаш. Туалетната и водата. Ако пък имаш и туалетна хартийка, мане, живота става песен. За туалетна хартийка обаче трябва да има паре, а те роми не си продават гласа. Айде, бе. Да ни дава 50 лева, ще ги ям за 5 минути. 50 лева за 5 минути? Толкова бързо не могат да едат дори мароканските скакалци. Да ни дава 50 лева, ще ги ям за 5 минути. Не сме от много бедни, не сме от малко. Да ми дава, ма да ми дава баре с 1000 дарки там. Добре, че се поправи. Може би защото и 1000 лева може ги излапа за 5 минути. Да ми дава, ма да ми дава баре с 1000 дарки там. 20, 25 000, 30, тогава... Колко за колко? Ромите в Гърмен пожелаха вода и 1000 дарки, а братята в Сливен не желаят да им застрояват кварталната градинка. Не даваме мястото да се строи. Искаме това, което е зелено, хубаво, да си остане за нашите деца. Абрачко, къде попаднахме, бе? Роми, еколози. Злек, за тези роми могат да ни се виждат дори във Франция. Но нека чуем какво би казал мераклията за парцел. Да ще донеса лъвови змии. Паркинг ще направя за змии. Паркинг за змии. Сигурно паркоместата им ще са зигзагообразни. Паркинг ще направя за змии. И аз му викам, ти подиграваш ли се с мене? Точно така. Не вярвайте на празни приказки. Защото в крайна сметка се получава ей това. Гласувай, Бучиш, за да ме 50 лева накрая дадоха ти.